Искам да ви покажа какъв път успя да измине това жилище до сега. На мястото на тези канали ще има преградна стена. С преход. Ето тук се вижда временното осветление, което е поставено. Сменена електроинсталация в целия апартамент. Нарушени мазилки, както се вижда почти навсякъде. Тук сме все още на старата дървена дограма. Доста възстановяване по мазилките. Ще трябва да измине. Ето тук са запълнени вече електроканалите, стените са изгрундирани. Имаме и материал на обекта. Зареден. Стената е изидена, възстановена. Започната работа по таваните. В това помещение даже е започната работа така по стените, по таваните. И ето тук са възстановени повечето мазилки и шпакловки. Както се вижда, тук вече е в доста по-добър вид. Отворите са възстановени. Канала за тръбите от парното все още не е запълнен, както се вижда и на клипа, понеже все още тръбите не са сменени. Шпакловката тук ни е суха, но на места се вижда, че все още е мокра. Тук вече дограмата ни е сменена. Тук имаме изграждане на куфър. И в това помещение все още не сме работили.